Здравейте, приятели! Какво хубаво есенно време, пече слънце! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. В България има 39 планини и аз с мои близки приятели ще качим всичките им най-високи върхове. Почти на края на списъка сме. Днес сме в Беласица. Тони и джипа са готови, Миро е зад камерата, времето е с нас, така че хайде да се качваме на връх Радомир! Последните боровинки в Беласица. Те ще бъдат наши. Станахме рано сутринта, отседнали сме в Петрич, закусихме баница и яйря, както традицията за качване на върхове повелява напоследък. И след това се метнахме на джипката на Тони. Стигнахме до хижа Конгур. Някои оставят колите там, но ние продължихме. Трябва някакси се бяхме настроили, как да го кажа по друг начин. Не е точно мързел. Вече сме на откритата част на планината и оттук ни очакват само слънце и красиви гледки. Виждаш ли? Сърцето ми е в българските планини. Това е положението. И винаги си намирам по едно сърчице. Това е повече от съвършено. Чак става да се доискусори за медальон. Какво ще кажеш? Скъпоценен камък. Големи глупости, според мен. Ами не е вярно. Да. Който каза за сърцето. Толкова е перфектно, че стават за да се... Планини беше хубаво. Виж го, ето го. Ето. Изкусори. Да, има ъгли, които трябва да се загладят. Познавам хора. Е, там е пътеката. Хубаво. Е, виждаш ли? Добре. Да, ми давай по нея. Не, искам да си направя кадър, ти видя, че снимам и веднага. Гости сме на най-величествената, красивата и дружелюбната природата. Вижте само. Тук сме само за кратко, но ще заредим така батериите, че ще ни стигне за дни наред. Към връх Конгур има маркировка и тя е доста добра. Няма човек как да я загуби при ясно и слънчево време, когато няма сняг. Сега вървим по път, който спокойно може да бъде преминат от висок автомобил. Ние вървим, разбира се, и гледките са много панорамни. Навсякъде е толкова въздушно. Много е красиво. Ще вървим някъде още час и половина-два, докато стигнем върха. Все по този път, вижте. Ох. Миро и Тони са отпред. Ето там някъде е върха. Далечината, където има малко облачета. И някъде там вече е Петрич. Ей, гледай какво е! Виж, облачета, като нарисувани от някой художник, синьо небе. Жълто, трева. Малките боровинко-берачки. Не можем да се отделим от склона. Буквално сме залепени за него. Но има. Боровинки. Толкова обичам. И лилови езици. Първия! Браво! Браво, успех! Тони още вчера ни светна, че тук има планински маратон днес, който се вихри. Не са само лоджиите в ниските части, случват се и други интересни неща и красиви, като планинското бягане. Видяхме първия човек вече, мъж
Много фит, браво! Да, но има успех! Това си този човек. Колко да, сега до първите и следващите ще има доста работа. Искам и аз така да летя, обаче толкова обичам да си хапвам. Такава лекота има в тези хора, движенията им, но много обичам да хапвам. Обичам и да се движа така, че хайде върха е ей там, горе. И ще има още такива смели, млади човеци. Хайде! Айде! Приятна разходка на нас. Така изглежда вече пътеката. И ей там някъде. Радомир. Връх Радомир. Тони идва. А Миро е приклекнал там в храстите. Не, не прави това, което мислите. Просто седне удобно, защото пуска дрон, който се рее някъде над нас. Да пробвам дали аз мога да тичам. 10 метра, да. Но не повече. Още един човек идва, той е, мисля, шестия. Шестия, нали, Тони? Да. Шестия бегач, който стигнахме все още. Т.е. който нас стигна по-скоро, може би. Все още нито една дама не е дошла. За нея сме приготвили най-бурните аплодисменти. Красив, не мога да повярвам, стигнахме и до тук. 2029 метра. И само на 1000 и колко 100, 445 часа от Катманду. Оха! Няма да тръгваме към Катманду, но все пак. Много е красиво тук, обзорно. Там е гръцката територия. Виждаме Петрич. Красиво е. Има бягащи хора все още. Прекрасен съботен ден. Беласица даде много хубаво време. Отново е време за послаждане. Нашите приятели от Рокул са се постарали да ни е сладко, когато стигнем върха. Този път шоколада е с грейпфрут. Чия? Интересно е, че на мястото, на което сме седели в момента, най-вероятно сме в гръцка територия. Ето е тяхната пирамидка. Тук пише 2031 метра. Нещо не схващам. На нашата е написано 2029 метра и толкова знам, че е висок върха. Истината винаги е май някъде там, по среда. Връх Радомир е носил името Калабак до 1942 година. След това го преименуват на Радомир в чест на сина на Самуил, Гаврил Радомир. И така е познати до ден днешен, макар че много от местните петричани го наричат и със старото му име. Изядохме шоколада, бокулка в раницата, важно е това да се знае и задължителните снимки със знамето. На хижа Конгуру сме вече и си хапваме вкусно-вкусно въпросните сладки печени, мариновани чушки, има картофена салата, пилешка супа, боба каза той, че е страшен също, люти чушки, въобще е прекрасно е, а и времето е много-много приятно. Утре обаче ни чака още един връх, така че не превключвайте канала. Интересното предстои.
Рупите са много известно място в цяла България. За пръв път се топвам в минералните гьолчета тук. Входът до тях е свободен, не се плаща никаква такса, има съблекални пейки. И ние дойдохме малко преди да стане тъмно, на точното време, нали, Тони? Точно така. Ох. Ти плацикала ли си от гьолчета? Никога не съм се плацикала от гьолчетата и сега нямаше да се плацикам, но... Реши да не се делим. Не може да се делим от колектива. Точно така. Много добре. След планина. Супер. Да го включим в програмата друг път, като идеш в района. И Миро е доволен. Всички сме доволни. До утре. До утре. Миро е много доволен. Кучен си, къде е Илай? На другия ден е слънце. Чувстваме се отпочинали, след като киснахме толкова много в минералните води в Рупите. Беше хубаво. И ето ни тук, в село Гегел, откъдето е изходната точка за качването на следващия връх, който се нарича Билска чука. Село Гегел е известно с своите запазени къщи. Не навсякъде ги има, но в момента се намираме пред музея в селцето и търсим човек, който да ни отключи мястото. Дано да успеем. Ако не, ще си любуваме на сградата отвън. Давам си сметка, че съхранението на една такава стара къща е истинско предизвикателство, за да може да се запази едновременно нейната архитектура и да се използват екологични и съвременни материали в едно и всичко това да изглежда сякаш е от едно време, но с модерното и новото, от новото време. Каменната вата Роко е точно такъв екологичен материал, който се прави от вулканична скала и може да се рециклира 100%. Така ще запазим и нашата планета. Има къщи, които са и поразрушени, посрутени и около тях обикновено има и някакъв строителен отпадък. За съжаление, над 30% от общия отпадък, който генерира Европейския съюз, идва от строителство. Доколкото знам, Роко имат и продукти, в които рециклирания материал достига до 75%. Каменната вата на Роко се прави от вулканична скала. Тази година лятото почивах на вулканични островчета. Това е материал, който на практика е неизчерпаем. Това съм го чела, не че го знам. Жалко обаче, приятели, че няма да можем да влезем в музея. Тони провери, разговаря с хора от селцето и те казаха, че вече имота е частен и не е отворен за посещение, така че се любуваме на тази стара и добре запазена, реставрирана по всяка вероятност къща от тук, от Довар. Вече е все по-топло и това ме подсеща, че имаме връх за качване. А прехода няма да е никак кратък, така че колкото и хубаво да спираме да снимаме и да слушаме тези прекрасни селски симфонии, трябва да се качваме в джипа и да се отправим към върха. Да, до някъде ще спрем, де не да, съвсем. Да, иначе с този джип няма да има проблем. А, добре, да. Добре. От тук е по този рит. Да? Минавате, от по този рит нагоре минавате. Добре, а? Добре. Като видите Баскът, това село там, Баскът се да? Казва, нататък няма да оде по... Наляво, на добре. И нагоре вървите. Добре. Ако видите някъде трудно, спирате и се продължаваме пеш. И се продължаваме пеш. Е, малко ще трябва да повървим пеш. Да. Мерси. Айде. Мерси, много хубав ден. Къде сте тръгнали? Тръгнали сме да качаме връх. Един човек от селото спомена на Тони, че ако е смела жена, може да се качи до много по-високо. Дали тя е смела жена и планираме да се качи малко по-високо. Е, сега ще разберем колко се смела. Много, много! Накрая решихме да спрем джипа. Тони и Миро бяха за това място. Аз казах, хайде да продължим още. Признавам, така е. Много ми хареса да се возя. Офроуда е нещо съвсем различно като преживяване. Но все пак сме дошли връх да качваме, така че ще вървим. Билска чука, първенеца на ограждан, би трябвало да е някъде ей там, в гористите части. От тук ще вървим. Пътя е проходим само и единствено за висока кола.
наистина трябва да е офроуд колата, ако решите и вие да се качите на малко по-високо и да си спестите част от пътя, както ние направихме. После ще се върнем тук и ще изненадам Миро и Тони с нещо вкусно. Защото този връх никак не е панорамен. Тя паркира на сенчето място колата и тръгваме. Имаме ситуация, приятели, а тя се изразява в това, че ключовете на джипа са в джипа, но ние тримата сме извън джипа. Звъняхме на човек, който разбира и даде няколко съвета. Сега ще видим какво ще приложат Тони и Миро. Стана напечено малко преди да тръгна за върха, уж наблизо до него, но понякога има и такива обстоятелства. Сега Тони и Миро беседват как точно да направят така, че да стигнем до ключовете. Тук сте в сянка. Но трябва всъщност да Чакай малко. Откъртим, може би, вратата и да влезем. Както казах не веднъж, витарата е железна машина и това създава трудности все пак. Но аз съм сигурна, че ще успеем. Спирам да снимам и ще се опитам да им помогна. Това е. Стискайте ни палци. Почти се отвори леко колата. Няма какво да им помогна. Това е работа за двама. Още малко! Дай по-дебел клон. Лош, я дай един по-дебел. Не знам дали има смисъл от по-дебелия клон. Още едно по-дебело. Още надолу малко тази пръчка. Айде, кубли! Добре, давай още малко, аз ще я дърпам. Излез. Давай с... Само, ще стане. Ето. Ще стане. Още. Айде. Успяхме. Чакай да видим. Не сме. Как не сме? Защо? Не, може да пуснеш вратата, да не биде... Чакай, сега ще пуснем и това. Можеш още веднъж да видим догоре още. Дали е догоре и след това ще махнем пръчка. Догоре? Още. Ако го хванеш като щипка, не мога. А нямам сила така. Не мога почвата. Айде. Дръж дървото. Давай. Ти си. Не мога да го хвана. Извади го. А ако ти пъкна ръката отгоре... Я чакай да се кача горе. Продължи, добре. Къде да се хвана? Как го прави Джеймс Бонд по филмите, искам аз да знам. Чакай. Дръж си. Те, да. Не може без да се хвана. Ти не мога да стигнеш. Може, давай. Издръпваме до край. Така ли? Да. Хайде, вдигай, махай. Ами! Сговорно сдружили, браво! Е, това е епик! Хайде да видим. Та-ра-ла-ла-ла-ла! Това щетите да видим. Какви са щетите? И той ще оправи това. Това са минимални, джипа е супер здрав, ей! Тази ламарина не се огъла трудно, лесно исках да кажа. Витарата е номер едно! Браво! И на Тони, и на Миро! Показахме как се крадат коли. На този пич, който ни консултира, как се казва? Много благодарим, Румен, че ни помогна. След тези леки премеждия, важното е, че всичко е добре, когато свършва добре, нали, Тони? За някои леки, за други... Е, оправихме се. Аз не съм губила и вяра дори. Щом съм с вас, знам, че ще излезем от тази ситуация. Важното, че джипа е сравнително добре, малки щети му нанесохме. И дори вече... забележими. Почти, да. И се отправяме към, ще да кажа, пътеката, но реално за този връх няма пътека, маркировка. Или има поне частично, червена и бяла някъде мернахме, но ще ползваме GPS трак от Trip Journal. Пътеката е такава, прилича изцяло на черен път, къде е по-изровен, къде не. Отдавна не сме мяркали вече маркировка. Ту сме изцяло покрити с гъста гора, ту сме на откритото, ето така. И някъде там, виждаш ли? Кое беше то ли според теб? Второто ли? Може би. Второто е върха. С едно изглежда поне минало годишно. Какво ще кажеш? Да, не е. И закачено е така на високо. Аз мисля, че ако го опиташ, ще разбереш. Това е точно 50. Ти си шиле. Аз съм най-ленова. Това ми се получи, това ми се получи.
Грежене е отдалечена планина и наистина, за да дойде човек тук и да качи най-високия връх, трябва да е силно мотивиран. Ние сме точно такива. Всъщност най-високия връх в цялата планина се нарича Огражданец и се намира в Северна Македония. Ние ще качим най-високия връх от към българска страна. Билска чука, към който вървим. Билска чука е от местата, които човек доста лесно може да се заблуди, ако не използва помощ на съвременната техника. Ние за щастие имаме. Хайде да тичаме, Тони! Давай, газ! Снима! С леко закъсление, но от мен Билска чука, най-високия в планината, наречена Огражден, приятели. 1644 метра, уха! Много се радвам, че стигнахме. Джипа доста помогна, Тони. Билска чука не може да се похвали с някаква вау гледка, но искам да ви кажа, че съм супер щастлива, защото още вчера Миро ме подсети, че всъщност за мен това е 39-та планина и изкачения най-висок връх на всички планини в България. Толкова съм щастлива, Миро и Тони също са ги качили. Въпросът е, че последния връх, който оставихме, не сме го заснели. Така че качването на върха, който оставихме за десерт, ще се случи съвсем скоро. Дали може да познаете кой е той? Коя планина оставихме за последна? Ако познаете, оставете ми в коментар и ми напишете, ще се радвам. Някой човек е оставил българския флаг по тази форма. Ние си носим нашия. Сега предстоят задължителните снимки със знамето. След това ще има кулинарна изненада от мен към Миро и Тони и ще посетим още интересни места. Така че останете с нас до края. Прясно козе сирене, масло, чесън, лук, подправки и, разбира се, 3 яйца. Ще правим топеница. Понеже не намерих чушки, които да са с много крехки, нито зелени, нито червени, реших да направя топеницата с печени червени чушки. Купих хляб сутринта от пекарната. Хляба се нарича топчета, така че, приятели, ще има за обяд топеница с топчета. Гигиената може да е враг на туриста според някой, но е пръв приятел на готвача, така че аз съм си измила ръцете предварително. Приятели мои! Столче с моите извивки, много удобно. Пари обаче. Топеница с топче. Топлата храна в планината е истински лукс. Още малко ми трябваше на зеленчуците, но пред нас има други предизвикателства и интересни неща, така че... Село Чурилово. Кратка разходка, тук отиваме до камбанарията и пак в колата. И
ще ви изпратя до центъра или площадата на нашето село. Хора, които могат да ви разкажат малко повече за историята на селото, защо е то ли не пък си изкачвате нагоре, да ви разкажат малко повече за цветяните. Тони ни доведе тук. Не съм подозирала каква ще е изненадата. Тя от няколко дни говори, че има изненада. Тони, благодаря, супер е! Е, какво всички малки кокетни селца изглеждаха точно като Долене. В България щеше да е чудно, още по-красиво. Тези ръце съдържали мотика. Не, едно време тази мотика е държана от други ръце. Невярно, аз съм държала мотика. Кое не разбра? А къде ще едем кебапчета после? Няма да едем. Айде бе! Дошла е жажда. Все пак, приятели, доброто ходене в планината трябва да завърши така. Тони, много благодаря, че ни доведе тук в Долене. Това беше супер приятна изненада, надявам се да дадем някой път и да имаме повече време да разгледаме, защото вече стана късно и София ни зове какво да се прави уикенд, да се стопява ей така, един миг. Добрата новина за мен е, че и за Миро и за Тони, че най-накрая качихме всички първенци на 39-те планини в България. Видео ще има и за последния, няма да се излагаме накрая, нали? Кой е той? Да видим дали ще познаете. Надявам се да ми оставите като коментар. Аз съм Лора. Чао, до скоро и приятен път!